На 15. мај Народната библиотека Детко Петров организира представјането на книгата Вълковија на краеведа Цветко Иванов. Събитието премина в топла и емоционална атмосфера в етнокъщата Николов Вълковија в присъствието на многобройни гости и хора по потекло от този край. В автентичната обстановка и изконната тишина отекнаха и звуците на старата народна песен «Облачеле бяло», произнесени на цигулка от внука на Милисав Николов, Немања Алексов, както и стиховете за селото, които от монографията прочете сестра му Владана. Това допълнително повдигна емоциите на присъстващите, включително и на самия автор. Обично немам трему, ама са ме разтужи облачето бяло и наистина беше горе бело и докато зърчето изчезна поле, нема го вече. И имам това чувство, че това облаче бяха нашите села. Като те изчезват, така изчезва и облачето. Амбиента, всичко, тук и наистина не съм вярвал да може да имам трему и да се развълнувам толкова. Почеше ми сълзи и на очи, без да сакам. А нещо ме стисно тук, ако съм леден. Ако да правим така. Силно впечатлен бе и модераторът на представянето Николай Петров. Уникално. Мястото, настроението, свиренето на облачеле бяло беше уникално. Самото облаче, зато се появи и стихотворенията много хубаво подбраха, чудесно. Просто такова усещане за спомен, за памет, което хем е хубаво, хем е и тежко, защото всички имаме спомени, всички се обръщаме към предците си, рано или късно, и е уникално представяне, наистина рядко се случват такива хубави промоции на книги. Книгата Вълковија, 23-та монография на Иванов, посветена на 23 населени места в Царибродско, включително и Власи, Држина и Планиница в Пиротско. Класическа монография по напътствията на Бани на САНУ, на Сръбска академия на науките, от местоположение, история, демография, училище, духовно, генеалогия, видни хора, речници. Класика. Провокираме това, което намерих в летописна книга за това училище 20 години пред царството. Да ми някой говори, не би му вярвал. Но имам тая книга, ксерокопирал съм целата, има я вкъщи, понеже ми Вълковиче не вери повече. Може да погледа. Наистина ме то провокира. Милисав ми помагаше. Ходехме той знае хората, аз не познавам, той за мен е нов терен, не познава. Роди се тая книга с много недъзи, ама все пак жива. Събитието предизвика особена емоция и при, както каза самия автор, един от виновниците за създаването на книгата, Милисав Николов. За нещо трябва да имаш кеф, нали така? И на мен, аз се радвам, значи щастлив съм за това, че верно излезе монографията за Вълковија. Дори много хора не са вярвали, когато им казваме, пишеме книга, дали някаква брошурка с някаква страница, каква книга. Когато видяха, че книгата има 480 страници, те просто не вярват. Но това, което най-много се страхувах, значи не се съмнявах в Цветко, не се съмнявах, че аз ще завърша работата, но се съмнявах дали след толкова сила на работа, толкова труд, дали ще успееме да отпечатиме книгата поради материални причини, но благодарение на Министерството на културата на Република Сърбия, на Националния съвет и на много малко наши хора успяхме. Николов си призна, че най-трудното му е било да наговори Иванов да започне да пише за Вълковија. Трудности доста верно имаше, аз и преди малко казах. Тук събиране на данни, малко. Такива сме си ние хората, колко сме по-учени, бягаме от родното огнище. Аз преди малко казах, когато Цветко каза, че има много учени хора от Вълковија, най-много учители, лекари, инженери, не знам колко доктори на науки.
а аз се намесих, значи, една смешка казах, че не само, че са учени, но са и паметни, избягали от Вълковија. Значи, това е много по-важно. Значи, тука никой не е останал. Нали, според последното пребројаване имало 5 човека, сега и няма нито един, които постоянно живеат во Вълковија. Събитието уважи и дългогодишният културен деец Денко Рангелов, който прочете няколко свои стихотворения, давайки особен призвук на представянето на книгата. Присъстващите имаха възможност да си закупят книгата, а в самия край и да се почерпят от богатата трапеза, подготвена от сърдечните домакини.